Взимай, Дилане, взимай! Браво! Пускай долу направо, директно долу! Пускай долу! Направо на земята! 3! Така, мачка! 4! Браво! Така! 5! Искам да си като скакалец, давай! 6! Айде още 2! 7! Браво! Айде последно, дай! Айде тръгвай! Тръгвай! Айде! Съдията първи. Бягай! Айде, не остана! Отиване и връщане! Давай! Отиване и връщане! Аре, море! Давай! Браво! Ай, фащай! Фащай! Директно горе! Още едно горе!